Късо съединение подпали къща в Никола Козлево. Малко след 4 часа на 12 септември е прият сигнал за пожар в къща на улица Роза в селото. Към адреса веднага е насочен противопожарен екип от Каолиново. След пристигане на място огнеборците заварили цялата къща, обхваната в пламъци. На помощ в ликвидиране на пожара са пристигнали екипи от Шумен и Нови пазар, както и доброволци от формированието в Никола Козлево. Унищожено е домашно имущество, техника, уреди и обзавеждане. Спасен е един лек автомобил. Установено било, че пламъците тръгнали след късо съединение в ел-инсталация. Пожарът е ликвидиран с 21 тона вода. Цената на хляба намалява средно с между 1 и 11% спрямо края на юни. Данните са от експресно проучване на КНСБ, направено в периода 29-31 август. Анализът цели да отчете ефекта от въвеждането на нулевата ставка върху ДДС за брашното и хляба. Запазва се тенденцията на по-слаб спад в цената на един от най-предпочитаните видове хляб – типовия. По-силно изразено намаление в цената има при хляба тип бял и добържа с около 10,6-10,9%. При останалите разновидности намалението е все още пренебрежително ниско, въпреки намалената данъчна ставка. С въвеждането на нулево ДДС се очакваше по-значимо поевтиняване, напомнят от КНСБ. Според техните разчети, намалението на цените спрямо юни трябва да бъде с около 83-87 стотинки. На този етап изследването показва, че поевтиняването е едва с 30 стотинки. Община Шумен се включва в кампанията Да изчистим България заедно, която ще се проведе на 17 септември. Мащабната доброволческа инициатива е под надслов «Подай ръка на природата» и цели да изгради обществена чувствителност по въпросите за опазването на околната среда. Ще се почистват замърсени места по Шуменското плато, в района на паметника Създатели на българската държава, Стария град, по пътя за телевизионната кула и около заслоните на платото. Желаещите да участват в кампанията могат да получат материали за почистване. Община Шумен организира два пункта за раздаване на чували и ръкавици в съботния ден пред информационния център на природен парк до паметник Създатели на българската държава от 9 часа и на паркинга до Стария град от 10 до 12 часа. Обучение на експертите, които ще дигитализират културно-историческото наследство в Шумен, стартира днес в Регионална библиотека Стелиан Челингиров. Целта на проекта е създаване и представяне на дигитално достъпно културно наследство и дигитализация на ценните архивни единици на библиотеката, Регионалния исторически музей и художествената галерия Елена Карамихайлова. Стойността на дейностите, финансирани през норвежката програма, е малко над 680 000 лева. Предвижда се да бъдат дигитализирани 30 000 елемента преди фактическата част от проекта. Лектори и експерти ще обучат служителите на шуменските културни институции. По проекта е направен подбор и са назначени експертите, които ще извършват дигитализацията, като 9 от тях са служители на трети културни институции. След направен конкурс са назначени още 5 външни експерти, които ще работят с по-специфичната 3D сканиране и обработка на документите.